И какво ста, хора? Аз съм Пепо и днес сме тук, както виждате, в един клип, в който ще гледаме невероятни неща, които ще видим за първи път в живота ни. Знам, че ще дойдете пишня и ще напиша в коментарите, че вече е гледал тези неща. Еми добре, какво да направя аз? Ако искаш, може да се сбием едно в едно. На етапа на страна със сигурност ще има неща, които най-вероятно сте виждали, защото нали, те се качват навсякъде в TikTok, в YouTube, в Facebook, в Instagram, в Pornhub. Не, там още, или пък може пък да има и неща, които още не съм виждал там. Така че преди да започнем, може да оставите един палец нагоре, да се абонирате за канала, ако не сте го направили, споделете клипа с вашите приятели и нека да започваме. Хайде, let's go! Окей, тук виждаме някаква змия и врата. Най-вероятно, поне аз до това, което си мисля, че ще стане, в змията ще трябва да отвори вратата. И аз съм виждал не само нали, тук, аз съм го виждал и в филми, в някакви детски. Нали, змиите наистина могат да отварят врати, тъй като те са си гъвкави и може да правят много неща. Сега, тук виждаме някакъв космонавт, земята виждаме също далече, което е много яко. Това с космонавти, между другото, в НАСА-та някой път е така снимат неща на живо и да, аз съм виждал доста клипове от там. Окей, това е доста голям снежен човек. Окей, дали ще е истински или просто... Не. Не. Как така става това, бе? Това наистина за първи път го виждам. Толкова водата е така да се прави брат наляво надясно. Това наистина го виждам за първи път. Вау. Това е много яко, човека. Не само карането на шината по това пътче. Може да видим също небето, което е доста яко. И виенското колело, което също предава един много як вид на клипа. Това някакви коли, някаква скулптура направена от разрушени коли или какво иска, или просто е място, където да се слагат счупени коли. Това изобщо не го знам. На някое пристанище, както може да видим. Окей, това е в някакъв кораб. Доста вода влезна. Да, доста... Не знам защо са го отворили това изобщо. Не знам дали не искат да фанат някаква риба или не знам нещо. Най-вероятно с някаква цел е направено това нещо, но изобщо не знам каква е целта. Поне защо да не го затворят. Мале, този човек, това е доста гигантски човек. Как влиза в тази кола изобщо не знам. Мале, аз си го представям как дърпа седалката човек и този, който отзаде не може даже да бръдне. Това е нещо, което нормално да сме виждали. Най-вероятно това е за пъпките. Да. Иначе това сме го виждали всички. Това е с пъпките. Какво се случва? Най-вероятно ние като си стиснем пъпка. Това ми става гадно като го гледам. Не го стискай това, моля те се. Не, защото ще стане мармалат. Не. Това е нещо, до което на всеки му се случва, сега да има някаква пъпка и да иска да се стисне и всеки път извън е това жълтото нещо. А това е някаква атракция. Вау, как са го направили това, брат? Това е доста голяма занимавка между другото, иначе да, може да се направят различни фигури, нормално си, това е нещо, което пак сме виждали. А това е ракета, доста голяма ракета, с която нали, космонавтите пътуват. Нали, това е нещо, което съм виждал сега, не знам защо ме го показваш, това е ракета, съм виждал, брат, спокойно, не съм чак толкова несоциален. Сега, тук виждаме някаква хартия, която като се вгледаме така вътре, предава доста неща, има къщички, има... все едно в някакъв друг свят влизаш човек. А това е водата. Колко риби човек са застанали, те спът ли? Какво правят тези риби? Защо са на едно и също място? Даже не се движат. Това е доста яко човек. Между другото на такива балони никога не съм се качвал. И не знам изобщо дали в България има откъде да се кача на такива балони, иначе ще е много яко преживяване, предполагам. Аз знам, че в чужбина има, в България не знам. Ако някой знае, може да напише в коментарите. Това е сладолет, нали? Не знам защо е сложено тук. Това е някаква машина, която...
Васи. Това е много яко, човек. Това какво е? Това е мида или растение някакво, просто не знам и аз какво изобщо да гледам, защото видях тук нещо подобно с формата на мида. Това са най-вероятно експозиите, които слагате така във филмите, предполагам, не знам, може и да не е това, може просто да се е случило нещо и да експлодира. Това е много яко, това не знам дали не се случва само на Нова година и така да ги пускат, може би. А тази вода е толкова транспарентна, човек. Толкова е така да искаш да влезеш вътре и да се чипнеш. Там съм сигурен, че не влизат много хора и явно заради това е толкова чиста водата. И като нали знаете, ние малко сме мизерници хората, като почнем да ползваме водата и всеки път става една намърсена. Окей. Аха, това е някакво местенце, което има човека е така скришно. А това какво е? Скакалец? Голям скакалец? Предполагам, не знам. Не е нещо, което съм виждал. Мяжа малко на пръчка, ама има пък щипки. Не знам какво е. А това е риба с зъби ли? Аз знам, че някои риби имат големи зъби, ама тази риба ми е доста странна, защото има подобни зъби като нашите, човек. Има подобни зъби като нашите, наистина. А тук какво става? Това е пясък или всеки път, като се повече приближава, ми изглежда на друго нещо. What the fuck? Чакай, че отдалече вижте как изглеждаше на пясък и после като почне да се приближава и повече се приближава, има неща, които се мърдат. Това са някакви черви или не знам. Това какво е, бе, човек? What? Чакай. Спри, искам да го видя. Това ми изглежда като камък. Ама, какъв е този камък, който има вътрешност? Която вътрешност изглежда доста добре. Крава и телета, предполагам, във водата. Аз обаче не знаех, че те могат да плуват. А като ги гледам доста смело, направо влизат във водата, изчепуркат човек и почват така да се плуват, все едно нищо не се случва. Изобщо това не го знаех между другото. Това са лифтове. Бил съм на лифтове, ама на такова прекрасно място. Тук наистина вече ще ме е страх, защото на лифта аз, който се бях качвал, беше в Банско. И нали, дистанцията не беше чак толкова голяма, а тук виждам, че доста голяма дистанция има. И не само тази дистанцията ми беше, и видяхте, че е доста яко място. А това, какво гледаме? Тази сграда, която... сграда, която пада. Виждал съм доста сгради да падат, сега каквото и да се говорим, ама тази сграда, която изглеждаше доста добре, не знам дали това е направено за някакъв филм или просто наистина си пада сградата. Но най-вероятно нещо подготвено, тъй като много хора го снимаха. А това местенце изглежда също много яко. А това какво е? Това са някакви малки зонички в Китай, предполагам, защото виждаме, че това са някакви китайци, в които най-вероятно във всяка зона се случват различни неща. Вау. Това не знам дали е от парата или просто от кондензацията да се вижда по такъв начин. Нали, така ако се загледаме, изглежда прекрасно, човек, наистина. Тази къща е малко, като гледаме така настрани направена, изоставена къща, както може да видим. И сега нещо ще изкочи ли какво? Какво? Как се случва това? Това е някаква илюзия, която най-вероятно има. Вижте главата на момчето и вижте тялото му къде е. What the fuck? Това изобщо не знаеш, че съществува даже. А това дърво е изяло пейката направо. Дървото е било гладно и вика, защо па да не хапна тази пейка, която е до мене. А това е риба, която има вътре още една риба, предполагам. А това какво е? Това е отгоре кита, отгоре какво прави, човек. И вижте тази тънкост, откъдето излиза водата. Какъв кон?
такъв кон никога не съм виждал. Дали, не знам дали е кон или пони. Предполагам, че ще е кон. Ама с такъв цвят изглежда доста яко. Вау, това е снимката на Windows 7. Или Windows XP. Оттам е взето. Вау. Това са всичките коли, човек, пускайки си фаровете и изключвайки фарове. Най-вероятно. Това изглежда доста яко и доста интересно. Не знам аз, ама това е едно от най-яките неща, които съм виждал аз. А това предполагам, че е в някаква пещера и пак е много яко. Това всичко е замръзнала вода, както аз поне си мисля, че е. И виждате в пещерата как се виждам. Прекрасно е, човек. Тази птица как го прави това да се движи всичко без главата, не знам. А това какво прави? What? Формички с главата му ли, бе? Това е най-вероятно нещо, което има доста напрежение и като почне така, нали, да се мята по главата и той като е плешив и се виждат формички, така да кажем. А това е вода, която излиза от някакво дърво. Може да е измислено по някакъв начин и да има някаква чешма просто или не знам от някъде да се е свързал, за да има, не знам, защото вижте не излиза баш бяло, някой път е така става зелено. А това е от доста голям вятър. Най-вероятно това ще фръкне. Поне аз така смисъл. Не знам. Да, знаех си, че ще фръкне. Вау, колко е яко е, човек, колко е яко, влюбих се в това нещо. Ти представяш ли се така да пускаш на птици, ама да има хиляди птици и да се виждате тези гледки и да някаква снимка е така да се направиш, човек. Отзаде с фона с птици. Не ми казвай, че ще падне. Не ми казвай, че ще падне, защото доста се движиш. Внимавай. Или просто е илюзия това, че се движи чак толкова, защото не вярвам, нали, тази скулптура така да се движи. А това е с балони и тези хора Не! Тези, да, вероятно ще имат парашути и не вярваме така да се пускат. Това е нещо, което между другото съм виждал в Испания. Има много хора, които ги ползват тези пръчици и слагат нещо, нали, отгоре, за да изглежда като нещо като костюм. И да са по-високи просто. А това са малки къщички или просто е така е направена, структурата е направена по този начин. Пак изглежда много яко. Тази кола върви все едно назад, ама най-вероятно, нали, шофьора кара. Ето го, ето го шофьора. Кара си нормално, ето някак. Мале, ако падна там. Ако падна. Хората, които ги е страх от високото, най-вероятно няма да искат, ама иначе гледките са феноменални. А тук виждаме някаква кола в пясъка. Вау. Добре, а това в някакъв водопад. Който водопад не бих аз влезнал, защото аз в принцип не мога да плувам. Но иначе пак се изглежда много яко, човек. Това е някакъв самолет, който карат към летището. Това между другото никога не ми се е случило, да карам по пътищата и някой да прекарва някакъв самолет. Аз оставям клипа до тук. Ако искате повече такива клипове, може да оставите един палец нагоре. Може да се абонирате за канала, ако не сте го направили. Споделете клипа с вашите приятели. И ще се видим в следващия клип. Бай!